Преумора. Преумората е масов проблем в западния свят. През последните 30 години културата на работохолизма е широко разпространена и много работодатели са свикнали да очакват служителите им да полагат часове извънреден труд. Хората, които работят твърде много и твърде упорито, обикновено се срастват с работата си. С други думи, мислят, че тяхната работа е тяхната същност. Ако работата изчезне, стават неуверени в собствената си идентичност и изпадат в криза без ясна представа за себе си или за посоката в живота си. Колкото повече се идентифицирате с работата си, толкова повече губите връзка с вътрешните си мисловни енергии и се отдалечавате от възможността да откриете вътрешният си духовен потенциал. Хората, които работят твърде много, се опитват да контролират естеството на нещата. Работата има само тази стойност, която вие приписвате и трябва да бъде държана във вярната перспектива. Онези, които се преуморяват и твърде много се идентифицират с работата си, водят небалансиран живот, в който личното им пространство и най-близките им хора, семействата и приятелите им страдат. Ако кариерата ви взема по-голямата част от времето, живота и жизнеността ви, бързо ще се изчерпате. За да бъдете продуктивни и енергични в работата си, важно е да разбирате кои ваши страни трябва да бъдат отдадени само на личният ви живот. Щом започнете да се освобождавате от срастването с работата си, ще успеете да си възвърнете големи количества мисловна енергия, която можете да пренасочите обратно към вътрешният си свят, за да подобрите качеството на живота си. Работохолиците често са подвластни на работната си среда, чиято енергия ги притегля и задържа. Как да престанем да се преуморяваме? Започнете да забелязвате как се чувствате, когато пристигате на работа и когато се тръгвате. Каква е енергията около вас? Какво въздействие има работното място върху вас? Доста вероятно е да сте предубедени в начина, по който реагирате на работната си среда, чиято мощна енергия ви тегли към себе си. Ако случаят е такъв, можете да изпратите мисловна енергия, която ще пречисти работното ви място. Седнете спокойно и за няколко минути визуализирайте огън, който изгаря цялата отрицателна енергия в офиса ви и го оставя съвършено пречистен, готов да бъде изпълнен с нови мъдри мисловни енергии. Повтаряйте упражнението ежедневно, докато престанете да усещате, че енергията на работното място ви тегли. Щом се освободите от това чувство, ще можете да промените начина си на живот и да избягвате претоварването с работа.